За 10 лева подкуп на полицай, 100 лева глоба и 3 месеца условно осъждане. Старозагорецът е признат за виновен в това, че на 12 юли тази година е предложил подкуп от 10 лева на двама младши пътни полицаи, за да не му съставят акт, че шофира без колан. След като го спират и му искат документите на автомобила и шофьорска книжка го викат да служебният автомобил. При отиването, шофьорът бил уведомен, че ще му се състави акт за установяване на административно нарушение за това, че не е използвал обезопасителен колан. След като полицая започнал да пише акта, шофьорът протегнал ръка и през отвореният прозорец на патрулката подхвърлил към него контролния талон и шофьорската си книжка и банкнота от 10 лева. Виждайки парите, които паднали в краката на единият младши инспектор, полицейските служители излезе от автомобила и поставили белезници на подсъдимия. Незабавно уведомили дежурния при областна дирекция на МВР Стара Загора за подкупа. Заради подкупа, Стерозагорският окръжен съд осъжда шофьора на глоба от 100 лева и лишаване от свобода за 3 месеца, като отлага изпълнението на наказанието лишаване от свобода за срок от 3 месеца за изпитателен срок от 3 години.